Времето постепенно размива спомените от миналото. Искам да припомня някои позабравени порядки и правила, които сега биха ни изглеждали невъзможни или, меко казано, странни. Нямаше фирми, ООД-та, АД-та и така нататък. Имаше само и единствено държавни предприятия и АПК-та. Нямаше господа и госпожи, имаше само другарки и другари. Уважаеми другарки и другари! Цените бяха фиксирани и еднакви за цялата страна. Образованието и здравеопазването бяха безплатни и общо достъпни. Ръководната роля на Българската комунистическа партия или партията, както се казваше, беше законово установена в член 1 на Конституцията. Наказателният кодекс предвиждаше затвор за говорене против партията или разказване на политически вицове. Имаше избори, но само с една бюлетина и листа. Избирателната активност беше около 99,98%. Кандидатите на партията винаги печелиха с 99,98%. В петък българска телевизия нямаше. Излъчваше се само руска, без превод и субтитри. Добрый вечер. Здравствуйте, товарищи. 7 ноември, денят на болшевишкия преврат в Русия, беше официален празник. На всички официални празници задължително се ходеше на манифестация. На трибуната на мавзолея над мумията на Димитров се нареждаха ръководителите на партията и държавата. Трудещите се дефилираха пред тях и бурно ги аплодираха. Даже и в рамките на България свободното преселване от един град или село в друг беше невъзможно. Имаше така нареченото жителство, което закрепостяваше хората там, където са родени. Екскурзиите и пътуванията в капиталистическите страни бяха практически невъзможни. Популярните днес почивки в Гърция, Турция, Италия и т.н. абсолютно немислими. Даже само за доближаването до границата, без пресичането й, се изискваше открит лист, издаден от МВР. Незавърналите се от чужбина български граждани се наричаха невъзвръщенци. Те се смятаха за престъпници и се осъждаха задочно на нелеки присъди. Меко казано, странни порядки имаше тогава, които изолираха страната от останалият свят. Даже и радиовълните трудно проникваха. Радиостанции като Свободна Европа и други се заглушаваха. Обществото и хората бяха плътно изолирани като под един огромен похлупак. Подобно бе положението и в останалите социалистически страни, като всички заедно образувахме така нареченият социалистически лагер. Лагер – това бе един друг тоталитарен свят със собствени правила, радости, тревоги, нещастия и стремления. Свят, воден от така наречената марксистско-ленинска идеология. Идеология, която проповядваше, че крайната цел, за която трябваше да се борим, работим и живеем, е тържеството на комунистическото общество. Общество, в което парите щяха да изчезнат. Съзнателността на хората щеше да се извиси и възцари. Всеки ще може да си взима всичко, което му трябва, а ще работи само толкова, колкото желае и толкова, колкото може. Примерно, трябва ти лека кола,
Отиваш до магазина и свободно можеш да си вземеш един Ролс-Ройс, може и Мерцедес, защо пък не? Но комунистическото ти съзнание проговаря: ами ще има ли и за другите? Ами ако някой друг има по-голяма нужда от мен? О, не! И продължаваш с градският транспорт. Престъпността изчезва, защото в едно такова общество става безпредметна. Войните също. Няма да има военни, полицаи, съдии и така нататък. Нещо като рай, нали? Тази марксистско-ленинска идеология бе описана в безброй огромни дебели томове на класиците на комунизма. Те претендираха, че са открили цялата и окончателна истина за човека и обществото. Според тях светът се движи еднопосочно от първобитно-общинния строй през феодализма, капитализма, социализма до пълната и окончателна победа на комунизма. Трудно бе здравомислещ човек да повярва в тези неща. Даже на финала и първият ръководител на партията и държавата се усъмни в тази идеология. Социализма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. Но това не пречеше всички да се кълнем, че ще живеем, ще работим и ако е нужно ще дадем и живота си за светлото комунистическо бъдеще. Марксистско-ленинската идеология налагаше плановата държавна икономика и напълно отричаше, даже и забраняваше частната собственост, инициатива и предприемчивост. Човек нямаше причина много да се натяга на работа. Работиш, не работиш, все същата заплата, а кариера се правеше главно по партийна линия. В обществото цареше някаква сивота, унилост и усещане за непоклатима вечна стабилност и безхаберие. Пропагандаторите на идеологията ни убеждаваха, че трябва да сме много, ама много щастливи, че живеем именно под нашия си социалистически похлупак, херметично отделени от страшният и жесток външен свят, в който се случваха ужасни неща, експлоатация, глад, войни и мизерия. Хората се раждаха, живееха и възпитаваха под похлупака на социализма. В тях се изграждаше по-различно мислене и светоусещане в сравнение с останалите обитатели на планетата. Даже антрополозите се усъмниха, че се заражда нов човешки вид – Homo Sovieticus. Майтап, ама в това май има известна истина. И до днес, 35 години след разпадането на германския социалистически похлупак, все още има съществена разлика в мисленето на бившите му обитатели в сравнение с останалите германци. Идеологията проповядваше също, че всички сме равни, но активните борци против фашизма и капитализма, техните деца и внуци имаха законово установени привилегии. Партийните членове също бяха едни гърди пред останалите. Притежаването на чужда валута се смяташе за престъпление. Ченчеджиите се приравняваха с криминалните престъпници. Много желана и на голямо уважение бе професията на тираджиите. Те излизаха извън похлупака, виждаха свят и имаха законна валута. Всички притежатели на законна валута, както и чужденците, имаха право да пазаруват от легендарните магазини Корекон. Там се беше изсипал рога на изобилието. Дънки, джинси, цигари Кент,
касетофони и бомбони тик-так. Беше един друг, богат и шарен свят. Даже и миризмата, една чужда, финна и приятна. Хората шушукаха. Вярно, капитализма загнива, умира, ама много хубаво мирише, бе. В обикновените магазини, където се пазаруваше с левове, цареше дефицита. Месото известно време имаше така интервал, когато нямаше месо. От 6 месеца обикалям и няма часовници. Това, че ги имаш левовете да си купиш нещо по-така, не беше достатъчно. Трябваха ти и връзки или яко волско търпение. Десетилетия се чакаше за лека кола. За жилище там връзките бяха водещи. Телевизорите бяха лесни. Само една безсъдна нощ пред вратите на магазина. Стоят и гледат. Реда им е минал вече, си стоят и претендират, създават паника. Но за сметка на това колите бяха елементарни и собствениците сами си ги ремонтираха пред входа на блока. Коледа и Великден не бяха празници, а обикновени работни дни. Абитуриентките балове на момчетата се вгорчаваха от предстоящата им 2-годишна казарма. Имаше и куриозни моменти. Беше много шик да си заземиш колата против статично електричество с гумена лента с метални жички вградени в нея. Даже някои се презастраховаха с 2 антистатика. Чистачките на колите се сваляха, понеже се крадяха. Поставяха се само при дъжд. Да ми откраднат чистачките. Младоженките бяха прагматични и охотно даваха да ги окичват с банкноти. Задължително на колата, превозваща младоженците, се поставяше голяма кукла. Но ето, че социалистическият похлупак се разпадна и този свят си отиде завинаги. За съжаление, с него и нашата младост. Благодаря за вниманието.